Здравейте хора, аз съм Строляр Бой, днеска играем в Avenger PP. Това клип ще е малко по-специален. Ще правя томбола. И тя ще е следната. Значи, ето е ние. Не е много яка, ама 2 лега. Pro Train Breaking 2, Fire Protection 2, Torus 2, цял сет. И меч Unbreaking 1, Shark Trick, Knowback 2 и Fire Spec 2. Там 16 годенки, ма ги оставя и така за кръста. Една хейска, хейс 2, един крипарек и 3 бедрок. И да, и 4 голд блока. За запишете на томболата, за томболата трябва да пишете така запис. Тере, си пишете името в играта. Томболата ще тегля на 10 абоната. Не, на 12 абоната ще тегля томболата. И да, хора, това беше от мен. Надявам се, да е харесал. Абонирайте се. Също трябва да се абонирате, да дадете лайк на клипа задължително и да се абонирате. И пак пише запис, серия, спишенето. Пак повтарям, думата ще тигля на 12 абоната. И да, хора, да, чао.